Коста, брат, аз съм Димитър Папазов и в Торок се опитам да ти предам най-важните знания по HTML. Значи, без значение дали си тотален новак и до сега никога не си работил с HTML и ти си нямаш от програмиране, или просто идваш някакъв друг език и искаш да разбереш основите на програмирането, нали, веб програмирането. Като цяло, откакто го погледнеш, HTML е добър старт за програмирането, да навлезеш в програмирането. Защото веб приложенията са лесни, уебсайтовете също са лесни и не изискват чак толкова акъл, както, нали, някои по-сложни приложения. Не, че не може да стане сложно приложение, може, просто базата HTML е лесна. Те, сега на втори урок ще се опитам да ти предам най-най-важните неща, нали, как да започнеш, какво трябва да направиш, какво можеш да правиш, какво не можеш да правиш и така нататък. Ще гледам само най-важното такова, без излишни глупости. И ще може. Ще пробвам да направя всичко колкото може по-кратко, за да може да не ти губя времето. Те, сега. Значи, след края на този урок ти предлагам да влезеш в блога. Значи, блога е vodkapower.eu или алтернативния домейн, който е vtk.pl или pw. И двата домейна водят от този сайт, моя блог. И ти предлагам да изгледаш този плейлист, който е за изрязване и кодиране на дизайн. Значи, след този урок. Какво значи това? Ако ти вече знаеш CSS и HTML, си изгледал двата урока, който CSS предполагам ще го направя след няколко дена, нали, пак подобен на този урок. И след като изгледаш то и другия, ти предлагам да прегледаш този плейлист, който е няколко урока, над 10 са, в които уроци, нали, правя дизайн от картинка, нарязваме HTML, кодиране, такова, после слагаме PHP-та работи, и накрая става една цялостна работеща система. Така. Те, сега, най-големият въпрос е откъде да започна. Значи, може би вече си учил в Daskal или някъде друг, или някой ти предавал HTML и всеки ползва някакви различни не браузъри, ами текстове, редактори и ти се чудиш, нали, на кой точно се спреш, къде да почнеш, къде да ги избираш, нали, и така нататък. И може би ти се струва, че е супер сложно, защото трябва да инсталираш някакви програми, всъщност не. Единственото нещо, което ти трябва да програмираш HTML е един браузър и някакъв текстов редактор. И ние не става дума за Microsoft Word, Excel, PowerPoint, всяки такива фасни. Трябва ти примерно най-обикновения Notepad. Ето къде е. Значи, може би и преди си са те карали да кодираш на Notepad и може би знаеш, че трябва да пишеш нещо, трябва да цъкнеш, нали, файл, специално като напишеш някакъв HTML, трябва да го сейфаш, за да можеш да кажеш, че е HTML файл. След малко ще определим това. Въпросът е, че когато ти почнеш да пишеш някакъв текст, виж как е такова, черен текста на бял фон, нали? В началото, виж сега колко е малък текста и е някакси, критика, бе, лесно се разчита. Но не е някакво, пак е дразнещо за очите, обаче не е чак толкова, нали? Сега секунда ти покажа един готов HTML, който всъщност е изходния код на моя блог. Смисъл HTML на моя блог. Ctrl V. Ето. Ай сега, молец се, опитай се да проследиш всичко и да такова. Виж, направо ще изпилиш очите, виждаш ли? За какво става дума? Дори да го сейфаш в какъвто и да е формат, това нещо става, нали, черен текст на бял фон. И някакси направо ти изпива очите. Ай, проследи кое къде се затваря, кое къде се отваря. Някак да стане. Много е грозно. Затова не е хубаво да пишеш на Notepad. Не, че няма да си свърши работа, ще ти свърши работа, просто неудобно е. Затова хората използват IDE такива програми. Какво значи IDE ми? Съкращението може да го видиш в интернет. Въпросът е, че те са организирани програми и са специализирани за работата, примерно с Web или с PHP или с някакви други езици. Какво значи това? Примерно, ако ти напишеш някакъв, примерно, напишеш ключовата дума HTML, примерно, HTML, и Ctrl и Space или някакъв такъв шорткът, и то ти написва примерно разни допълнения там. Или пък в другите езици, като напишеш някаква функция, то ти направо ти показва какво трябва да сложиш тази функция, взима ти от примерно други файлове, функции и т.н. И е много хубаво подсказването. И това ще видим след малко. Въпросът е сега, какъв редактор да използвам, щом не мой Notepad и не мой, нали, Microsoft-ските Word-ове там и глупости. Ами, може да използваш една от програмите, които цял свят използва, която се казва Dreamweaver. Значи, Ctrl Shift H, G, what the fuck, че ако написах. Така,
Може да използваш една от най-известните програми за веб кодиране, която се казва Dreamweaver. Значи аз лично съм я ползвал, много е добра, даже е прекалено добра. Ама е малко тежичка така, защото за моя компютър е тежичка. За ти, ако имаш някакъв по-новичък компютър, слагай и ждан ти пока. Така, какво представлява Dreamweaver? Ами имаш си код, отцветява ти кода, ето виждаш, значи ако приближа, виж как ти отцветява кода. Такова. И те знаеш кое къде е, така и е по-приятно за очите, виждаш ли? И много добре знае кое е обикновен текст и кое е програмен текст, нали там, кое е так и така нататък. След малко ще говорим за това. Въпросът е, че казах ти преди малко, че на тебе ти трябва текстов редактор и веб браузър, за да можеш да видиш какво си направил, защото HTML се отваря в веб браузър, so HTML документа се отваря в веб браузър, в Firefox, Internet Explorer, Chrome, Safari, Opera, които са мериш там. Така, той, Dreamweaver, обаче има и много хубава функция, която се казва Design View, което ти позволява да видиш какво правиш в момента. Пишеш кода и то в момента ти го, такова, все едно си отворил, все едно имаш мини браузър в това, в програмата. Може да видиш разделено, само да гледаш хем кода, хем дизайна и като посочиш, както я показвам тук на снимката, някакъв елемент, някакъв код и то ти показва къде е тоя код и какъв елемент от сайта ти представлява. И това е мега якто и също има някакви подсказки, нали, пишеш примерно нещо и толкова е някакъв част примерно от езика, на който пишеш и цак ти ги подсказва кой ти сказа, ага, да, вярно, че е това беше, защото забравих, нали, как беше цялото име и някакви такива работи. Те. Понеже, както казах, ако ти е по-силен компютър, няма проблем да го използваш. Много хора го използват, не само начинаещи, ами нали, някакви професионалисти. На мен обаче това нещо не ми върши работа, защото е доста тежичко и просто взема много RAM, понеже съм с песен на IC, ще умра и ти няма, да, добре. Другото нещо, което може да ползваш, това е Notepad++, значи не обикновения Notepad, а Notepad++. Ето как изглежда, това е, мисля, че Windows 8. аз съм на XP. И ето, това е тук даден пример с C++. Виждаш как от фона е различен, отцветяват ти ключовите думи и всичко е някакси прегледно и направо ти та радва да пишеш на това, разбираш ли? А пък на Notepad е тук, като пиша нещо, направо ще ти изкара очичките. Тъй, че... Има и предвид, че добрият редактор също е от значение, не само добрите умения. Така, значи, 90% от начинаещите започват с Notepad++. Аз съм започнал с Notepad++. Може би това не е най-правилният начин, защото тук няма такива... Има подсказвания пак на кода, обаче не са чак толкова добри, както в Dreamweaver, защото Dreamweaver, както казах, е IDE програма. Може да намериш някакви други, въпросът е, че аз ти казвам сега най-използваните. Така, и... Ако искаш, може да си изтеглиш Notepad++, също ще свърши работа. Редактора, който аз ще ползвам, това е Sublime Text. Значи, ето го къде, мега сексъв, мега черен интерфейс има, simple е, смисъл няма нищо, някакви пренатруфани работи, виж кода какъв е як, самите фонтове са яки, всичко се използва, не само лага да използваш мишка, всичко се прави с шорткътове и с разни команди. И имаш си тук файловете, които се използват и разни други работи. Може си теглиш отделни плъгини, за да си разширяваш всичко, което ти трябва. Notepad също може, Dreamweaver също може, макар че има повече работи, които може си ги теглиш като плъгини за Notepad и за Sublime. Ги има вече вградени в това. Това е разликата, наречеш. Тия са малко по-ограничени, обаче са много по-малки като размер, вземат малко по-малко памет. Може да използваш които и да е от тия... програми, може да се използваш и някаква твоя, ти се решаваш, аз използвам това, ако ти искаш, може да използваш тая, за да следиш нали какво правя аз да правиш и ти, в случай, че мислиш, че объркаш нещо, или просто може да се използваш Notepad или Dreamweaver, няма никакво значение, кода е един и също. Те, избирай и сваляй Sublime Text, Notepad++ или Dreamweaver. Така, преди да започнеш да пишеш какъвто и да е код, нали, без значение дали HTML или някакъв друг код, ти трябва да се отвориш нали, редактора. След като отвориш този редактор, без значение кой от всичките ти показах, ти трябва да си запазиш предварително файла. Защо? Значи, ако използваш Notepad, обикновения, това няма значение дали ще го направиш или не. Въпросът е, че трябва да напишеш някакъв текст, защото понякога някой редактор иска да има нещо. Може да шпация да има, ама ето, има промяна. И цъкаш Save и трябва да го сейфаш последния начин. Да, щайгата. Значи сейфаш го някъде си и сега виж, обърни внимание тук, file name, виж как е .txt и отдолу save type,
като текстов документ. Трябва да е ALF files и отдолу енкодинга винаги, абсолютно винаги трябва да е на UTF-8. Има ли вариант да е UTF-8? Още не сте замисле. Така, това е енкодинга. Това ти казва, че ако има някаква кирилица и някой друг ти отвори кода на неговия си компютър, с неговия си редактор, ще ти излезе кирилица, а не ти излезе някакви въпросителни или маймуница. Така, името на файла няма значение какво ще е. Въпросът е накрая да добавиш точка HTML. Ето така, HTML. И цъкаш Save. Така, аз това няма спал да го правя тук, ама ще покажа с Notepad-а. Значи, ще напиша някакъв текст и тук отгоре има Save. Хайде. И ето тук, това е папката, в която искам да работя. Ето виждаш как ми излизат с музилка, спал, иконка на музила. И може да се напиша както искам, .html. Така. И тук предварително е зададен ALF файл, след цъкаш се Save. И при това сейфане, такова Notepad-а или който и да е друг редактор, освен то Notepad, ще знае, че ти искаш да кодираш на HTML. Каква е разликата? Ми, ако ти покажа пак с скрипта, който копирах, който всъщност, ето виж, понеже не съм го сейфал както трябва, няма да го бъде време сега, понякога да става такива работи, защото копирам и поставям, трябва всичко да се го направя много. Въпросът е, че виж какво е, ако става сега, като натиснеш на едното и всичко ти е отцветено, всичко ти е прегледно и така нататък. Ето как би изглеждало тук в Sublime. Виж, много макеев това темичката. Между другото, в Notepad-а може да правиш собствени теми в Sublime, мисля, че по различен начин ставаха. Както да е, когато и да избереш сета, аз махам до Notepad, защото няма кефи, ще си кодирам в Sublime. Така. След като сейфаш файла, без значение, абсолютно никакво значение какво е името и къде си го сейфал. Може да отвориш папката и да цъкнеш два пъти на него или да се завлачиш в браузъра, така, и то ще ти го отвори. И виждаш празна страница. Що? Еми, защото нямаш нищо вътре. Ако напиша прямо някакъв текст и сейфам, Ctrl-S е шортката, така, и ето виж, излиза ти такова текст. Значи, стандарта е да пишеш Hello World. Нали, пишеш там някакви думи. Въпросът е, че трябва да видиш, че ти излезе текст. Значи, когато напишеш, излиза текст. Добре. И сега как да направя, примерно, както в твоя сайт, примерно някакви цветни букви или нещо такова, нали? Ами това се прави с така наречените тагове. Значи, какво е таг? Ами таг е ключова дума или буква, която е обградена в... чай да приближа малко, да можеш да виждаш, така. Която е обградена в по-малко или по-голямо, в по-малко и в по-голямо символите. Примерно, примерен такъв таг е B-тага. Значи, е това представлява един таг. Таговите се делят на два вида. Самозатварящи и, и отварящи и затварящи. Значи, какво значи той? Ами, затварящ таг е ето така. Това е начален, отварящ таг, това е затварящ таг. Значи разликата е, че преди, даре след по-малкото, по-голямото, имаш такова на обратно наклонена черта. и както казах, в една хубава програма това нещо веднага ти се допълва. В смисъл, ти пишеш само началото, контрол, ето, виж, B. И той тук ти показва, абе, това май опитваш да пишеш B так, нали? Цъкаш Enter и ти го дописва. Ето, в Notepad-а го има, в Dreamweaver-а го има, всички други го има. И тук го има, така. След това, къде да пиша аз текста? Ами, зависимост какъв так използваш. Ако е такъв, който се затваря, значи трябва да напишеш текста между отварящия и затварящия таг. Ето така. Ако напишеш текста извън него, това си и за само себе си. Те, сега да пробваме какво сме направили тук. Отваряме и виж как стана. Одебелено, а пак текста не е одебелен. Що? Еми, защото B-тага е съкратено от bold. Ако се запознат с Microsoft-ските шитни там, нали, има bold одебели. Еми това е тагчето, което може да използваш за одебеляване. Значи, съществуват и други тагове, които са затварящи, но има и такива, които не са, не изискват, нали, е такъв затварящ таг. Примерно, параграф тага. Цъкаш P, виж как се затваря. Да, но той може да не иска затваряне, ако напише така и примерно на нов ред напише нещо друго, сега ще видиш какво става. Цак, виждаш ли, това са отдели, понеже е параграфче и такова, и не, са, не изисква затваряне. Някои браузъри може би ще го рендират и ще кажат, нали, абе, служи се затварящия так, обаче в принцип не искат. Така, так, който наистина не иска затваряне, това е br-тага. Ето така,
пише са бъра. И сега да видим какво прави този бъра. Ще напиша тук още някакви текстове, цък, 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 цък. И виж как излизат, всички са написал на нов ред. Сега ще виж как те ще излизат на един ред. Защо? Ето, виж, излезна на един ред. Що става те? Аз виж как съм го написал, пък те виж как излизат. Чай да приближа случай, че не виждаш. Аре бе. А, така. Виж, излизат на нов ред. Така. Обаче ако сложа бъра след всеки ред. Ето така. Даре, аре. Ете. И сега виж. Хоп, излезна по същия начин, по който излизат. В смисъл, добавя съм нов ред. Значи бъра тага казва край на линията. В смисъл, край на този ред. Мини на следващото всичко след този текст, ще мини на следващия ред. Ето къде е. Хоп. Така. Може да те обърка малко, но това са таговете. Значи има затварящи, които се затварят. Отварят са тук и се затварят някъде по-долу. Има и самозатварящи, като бърато. Така, да видим някакви примери за тагове. Най-често срещаните тагове са div. Чакай малко, за да изтрия всичко. Са div. И вътре има някакъв текст. Span. Така. Примерно и тага, който е за italic, смисъл всичко е наклонено. B тага, който видяхме. Друго. U тага, който ти прави текста подчертан. Да. Та е беше. Друго, какво може да срещнеш? Ами, това е за сега. Да видим да сложим по едно бъра на всички е тук, за да може да ги видим на ред по ред какво е какво прави. Така. Така. Значи, първото виждаш, че си обикновен текст, защото е в div. Специално сега може да изглежда, че е някакъв удебелен, обаче не е, това е просто, защото съм уразмерил, ето виж, обикновен текст е. Така, обикновен текст, и обаче нещо има повече място, понеже нали нов ред има повече място, колкото от спана. Спана ни е втория елемент, ето го къде е. Така, следващото нещо, което е, го имаме третото, това е it, което е наклонено, ето виж. B-то е удебеленото и U е подчертаното или underlined. Така, има и много други тагове, които няма как просто да ги обходим всичките. Просто това са най-важни, които най-вероятно ще използваш във всеки един твой сайт. забравих ти кажа за другия таг, който се казва HR. Значи HR. Цак, въп, не хедър бе. HR, да, и хедър таг има. HR. И то е хоризонтална линия. Ето къде е. Ще е малко. По-малко ще увелича, че... А, те. Още малко. А, на мое се види хубаво. Да, е така е добре. Това е като цяло. Сега, таговите обаче се делят на два вида. Извинявам се. Таговите се делят на два вида. Блокове и инлайн елементи. Какво значи това? Ако се опитам, значи сега ще кажа първо кои са блоковите и кои са инлайн елементи. Блок елемент е дива. Ако сложа е така два дива, един до друг, е така три са всъщност, без значение както видяхме, а че ги слагам в кода на нов ред, ти ще излият на един ред, нали видя? Те се предполага, ще трябва излият. Да, обаче ви ще излият едно под друго. Защо? Защото блок елемента заема целия ред. Така, което значи, че ще вземе от началото до края на браузъра. И всичко след него ще слиза на нов ред, тъй като отдолу пак има div и той пак ще вземе целия ред. И отдолу пак ще вземе целия ред и така нататък. Сега да видим, ще направим една HR линия. HR, хоризонтална линия. И ще направим същия елемент, същия пример, само че с span. Ето, span. И правим някакъв текст. Така. Тук даже 4 пъти. Нали, ще сложим по една шпация, ете и след... Ще сложим по една шпация след всеки... Ете, просто да е за различение. Но те трябва, че се предполага, че трябва излият на едно след друго, нали? Както дива. Да, обаче ще излият едно до друго. Сега си кажеш, какви стия магии тук. Ето, това значи инлайн елемент, а това е блоков елемент. Разликата при инлайна и блокове е, че инлайна не размества останалите неща. Примерно, ако сложа div, ей това е тук, ете, го направя с div, ето, и сейфна, виж как това се стои на първия ред, обаче следващата, понеже блоков елемент,
от края до край взима мястото и останалото вече се както се, се стои там, както се беше. Докато като е спан, нали inline елемент, няма промени по кода. Що се използва това? Ами понякога ти трябва примерно да, да таковаш, да кажеш, примерно, ей, тази дума е тук, искам да е с зелен цвят. Или пък да е такова, примерно, някакъв текст, който е в параграф, примерно е това, тук е в параграф, цялото, и вътре имаш някаква дума, примерно текста ти, определена дума ти е, искаш да е червена. И ми слагаш на този спан някакъв стил и казваш, искам, ей, тази дума да ти е червена. Така. И както виждаш, може да имаме един таг, вътре да има текст, смисъл трябва, за да има текст или някакво съдържание в тага, той трябва да бъде такъв, който се затваря, а не само затварящ, защото в хърато не може да имаме текст, разбираш ли, няма как. И в този таг може да имаме още един таг или може да имаме още 5 тага. Това е наслояние на тагове, се казва. Сега, ако отворим, ето виж, няма проблеми. Мръдна са малко отгоре, понеже 5 тага има някакво изместване. Примерно, ето. Виж, отделя го малко. Блоков елемент е, да. Позна. Така. Това е разликата между дивове и спанове, които ще използваш най-много. Сега, понеже това е дивове и спанове са за HTML 4. А в момента модът е... Купиш ти този телефон. В момента модата е HTML 5, нали, най-новото. Така, каква е разликата? Значи, не се притеснявай ти, не се налага да изтегляш нищо, за да ти работи, за да работиш на най-новата версия. Стига да имаш, нали, да си поддържаш нова версия на браузъра, няма проблеми. Таговете в HTML 5, в HTML 4, както и гледаш, трябва да са в етакъв, нали, отваряш-затваряш, да приемам дива. Чай малко сега. Какво написах сега? Див тага. Вижте, трябва да са определени тагове, нали, с определено име. В HTML5 аз мога да напиша примерно Стойчо и това е валиден таг. Примерно, чакай, и вътре си пиша текст и примерно искаме и тази буква А да е удебелена. Така. И сега ако го направя това, ето, няма проблем. Ако има някаква, примерно, невалиден таг или нещо такова, ето, сега ще бъгна малко кода и виж как излиза. Също такова, ето, ако натиснем Ctrl и U или дадеш дясно копче и View Page Source или изходен код на страницата, ще отвори кода и ще покаже целият код на страницата, но това може го проверяваш за всеки сайт, това не е тайна. Така, и кое има тук? Ами таг Стойчо и затваряш таг Стойчо, това си работи от браузъра, това е HTML5. В HTML5 може да сложиш всякакъв таг. Значи има header таг, както го бяхме видяли, ето header. Ето има примерно article, да кажеш, че това е някаква статия. Има примерно секция, примерно да кажеш, това ще е sidebar. Sidebar примерно. И ще ме допълва, ако ще. И такива разни работи има, които са примерно footer, ако не пиша правилно. Так, които са вкарани просто за разнообразие. Така, това нещо не трябва да спира, може си кръстиш както искаш тага, винаги ще работи, нали? Обаче е прието, ако искаш да си направиш сайт, който да се поддържа от доста стари браузъри. Примерно, без да тия фъснали тагове, примерно ASAD, ASAD, нищо няма да стане, ще стане. Въпросът е, че ще го поддържа примерно Firefox и Chrome. Примерно операта може и да не го поддържа. Смисъл, може да не разбере какво се опитал да правиш и ще даде някаква грешка, ще каже, абе, това май не е так. Особено пък ако отвориш Internet Explorer 8, нали? Сега вероятно си на Windows 7 или нещо такова и ако отвориш в Internet Explorer няма да има проблем, но по-стария компютър като моя са с Windows, с Explorer 7 и 8, това нещо ще излезе като текст. Ето и сега съм написал някакъв текст, няма да е форматиран, нали? Таговете са за това, за да форматираш текста. И просто няма начин, ако ти го отвори някой с по-стар компютър като мен, ще речи, този сайт нещо правен от никъде дърни. Разбираш ли? И това е проблема, този проблем е при доста професионалист. Смисъл, минава на HTML5, нали, пише си вече HTML5 стандартите, обаче забравя хората лица за Internet Explorer и край. Губи си доста от посетителите. Защото има някакви забили, дето още ползват Internet Explorer. Така. Сега,
не може да пишем само тагове. Нали? Само може, нищо ни пречи да пишем само тагове. Да, обаче е прието, нали, да кажеш, абе, човек сега, като ми отваряш, нали, на браузъра, да му кажеш, абе, човек сега, като отваряш този документ, той вижда, че е HTML, нали, по разширението и си казва, да, ясно, че мога да го отворя. Обаче, като го отворя, сега, ако има кирилица и тук, аз отида знам това кирилица. Това за мен е някакви числа, ASCII код там, някакви числа, аз не разбирам от букви, аз разбирам от числа. Аз какво да го правя сега това, как да го покажа? Ами трябва да кажеш, че искаш тия кодове, където ги пишем, кирилици там и каквото и да е, искаш да кажеш, че трябва да излизат на кирилица абсолютно при всеки браузър. За тази цел ние трябва да кажем кодировката на файла. Notepad-а видя как го бях базикнал там. Това тук се прави с примерно Safe with Encoding UTF-8. Абсолютно задължително. Така. Ние винаги задължително един път го правиш и оттам нататък то се знае, че е UTF-8 запазен. Така. След като направиш това нещо, да е UTF-8, видя как се прави с обикновения Notepad, трябва трябва да кажеш, абе, това не са просто ете и някакви HTML тагови. Сега това тук е HTML документ. За да кажеш HTML документ, тебе ти трябва да кажеш е така, един отворен, отваряш так, HTML и да го затвориш този так. Ето. И сега казваш, че това е един HTML документ. От тук почва, до тук свършва. Така. То HTML документ има head част, която какво значи? В тази head част можеш да сложиш заглавието. Ето, title, друг так. В който ако напиша asada и го отворя, ето виж как отгоре е, тук където им се показва asada. Това е заглавието, не може да се досечеш. Ясно, чай, че го бърках пак. Какво направих? Така. Има и body, значи. Body. Какво има в този body? Еми, има целият текст, който можеш да видиш, ето. Предполага се, че всичко, което напишеш между body-то, ще излезе. Защото ти може да напишеш и тук, както до сега правихме, и пак ще излезе. Обаче, за да е семантично или или правилно, за да си в стандартите, ти трябва да пишеш всичко в body тага. За кой е хеда и за кой е body-то? Ами хеда, когато зареди страницата, значи приеми браузъра като, като тебе, нали, четеш ред по ред, като четеш някаква книга или някакъв код, ти как четеш ред по ред, не го четеш тук да четеш после тук долу нещо и т.н. Нали? Четеш ред по ред, отгоре надолу, отляво надясно. Еми и браузъра чете също това нещо. Чети, аха, HTML, значи добре. Сега казва, всичко, което е в хеда, аз значи трябва да го заредя предварително. Примерно тук имаш някакви стилове, примерно имаш заглавието, значи първо ще ти изкара заглавието, като зарежда страница, ако е бавна, ще ти изкара заглавието. Примерно сайта на пишо, ще го пише в таба и ще чакаш да ти зареди останалото съдържание. Като заредиш всичко в хеда, ще почнеш да заредиш всичко в бодито. Ще каже, значи това тук е че и съдържанието. Значи почвам пак едно по едно да го зареждам. Така. И сега тук пак можеш да имаме някакви 5 тагове, някакви текстове, примерно 2-3-5 текста, няма проблеми. Така, всичко е 6 до тук. Да, обаче при някои случаи казах ти, че ако имаш кирилица, може да стане да излезе на маймуница при различни браузъри. Сега в повечето пъти няма да има проблем, но винаги съществува това нещо. Затова е прието да се пише най-отгоре в хеда, преди заглавието, защото и то може да има кирилица, да има мета таг. Какво представлява това мета таг? Ми пишеш мета и го затваряш. Ето така, то е самозатварящ се таг. И пишеш charSet, charSet равно в кавички UTF-8. Значи, това нещо, като запомни, трябва да го имаш във всеки един твой сайт. И трябва да е задължително UTF-8. Има и други кодировки, но винаги използвай UTF-8, това е световно прието. Така, това нещо, в смисъл това е таг, а това е атрибут на тага. Всеки таг може да има атрибут, освен на тайтъл. Да, и тайтъл може да има някакъв атрибут. Той се пише с едно разстояние, поне едно разстояние от името на, на тага. Иначе това ще излезе като, като име на таг. Виждаш, то ми го отсети и казва, това май не е правилен таг. Не тагове, ами атрибути, които може да срещнеш. Това са ID равно на нещо или клас равно на нещо и style равно на нещо. Ето така, слагат се винаги в отварящия таг, а не в затварящия. Както казах, това е отварящ, това е затварящ таг. Така, и винаги равно, името на атрибута равно и вътре в двойни кавички слагаш текста. Така, за какво служат тия работи, ще кажем по-късно. Сега,
Важното е да разбереш, че всеки един таг има такива атрибути. Дори самозатварящи са тагови като метатага. Ето къде. Също може да видиш, добре, така, че някои самозатварящи са тагове се затварят ето така, с обратно наклонена черта, ето тук. Друг самозатварящ са таг, това е img тага, значи image, значи img, src, така, и затварящ таг. Така, какво казва това? Ами, вкарай ми снимка, нали, това е image тага, ама кажи къде е тази снимка, ами source тага, такова атрибута, вътре спишиш пътя, примерно, ако е в същата папка, където ти самия файл, примерно може да напишеш името на файла .jpg или png или какъвто е формата. Примерно сега ще зареди един, така, една картинка, която е от интернет, значи HTTP, и сега ако това го изпълним, ще ни покаже една снимка. И ето имаме снимка. Така, а откъде да знаеш какви, какви атрибути имат таговете? Ами ако използваш Dreamweaver, Dreamweaver е IDE програма, както ти казах, и то знае абсолютно всеки таг какви атрибути можеш да му сложиш. Примерно на бодито можеш да му сложиш ID. На всеки един елемент можеш да сложиш тия трети атрибута, които ти казах. ID, Class и Style. Ето и къде са. Всеки един от тия атрибути имат собствено значение. ID-то е уникален идентификатор на дадения таг. Ако ти имаш примерно един div и долу някъде в сайта имаш още един div и примерно искаш да стилизираш ей то div, да кажеш, че то, в него точно искаш цветовете да са, цвета на текста да е червен. Ами можеш да направиш последния начин. Да кажеш, абе искам точно ей то div с ей това ID, понеже е уникално, няма никъде другаде с такова ID. Да кажеш, че ей това ID искам цвета на текста вътре да е червен. Можеш да кажеш и последния начин. Класа. С 200-та се пише. класа може да се повтаря. Значи класа може да, примерно, да има 5 дива. Примерно е този див, може да е някъде отдолу. Ей тук някъде. Може да е някъде там отдолу. И този клас важи за няколко дива. Или пък примерно за няколко параграфа. Или пък за няколко спана. Или няколко елемента. Нали? Може да се повтаря. Докато ID-то е уникално. Трябва да го има само един път. Така. Сега. За какво служи стила? Ами, стила казва, че искаш да приложиш някакъв стил. Как става стила? Ами, пишеш стил равно на, смисъл, гледай да ги пишеш в двойни кавички. Е така. И примерно ще пишем color, две точки и примерно red. Ето така. И сега ако отворим браузъра, текста не стана червен. Виждаш ли, това е моментно прилагане или inline CSS. Какво значи това? Ами, inline стилизиране. В момента го стилизираш. Което не е препоръчително, защото става прекалено натрупано и понякога не се налага да пишеш само за текста, за сложиш цвета на текста, ами се налага да пишеш разни работи и може да стане нещо от рода на ей толкова ред такова стилизиране и просто става грозно за четене. Затова стила се изнася в отделен файл и се вкарва в HTML документа. Как става това? Еми, пишеш линк до файла. То линк какъв ще е? Ами трябва да напишеш rel, какъв тип искаш да инклудваш, нали, да вкараш. Ами аз казвам style sheet и трябва да кажеш href. Href тага е линка до пътя до файла. Примерно, ако се казва style или edis как се казва там, файлът, в който се съдържат стиловете. Това ще огледаме по-нататък. Просто трябва да знаеш, че в отделен файл се пишат. Това бяха тия тагове. Сега, да преминем към някои по-сложни тагове, като примерно H1. Какво значи това H1? Ами това е head елемента, значи head1. Сега ще ги направя до примерно те са до H6. Така, секунда. Ето ги, от H1 до H6. Ако отворим браузъра, виж как става. Най-голямото, по-малко и до най-малкото. Значи това в момента ти се вижда много голямо, обаче ако го видиш, ето виж колко дребно става H6. Виж, това е H1. Значи колкото и по-малка цифрата, ето H1, толкова по-голям е текста. Колкото по-голяма е цифрата, толкова по-малък е текста. Така, това е ясно. Само няма нищо трудно. Така. Примерно може да се хакаш и вътре също някакви елементи. Примерно тук да е U тага. U да стане удивлена.
не ми е подчертана. Ето я. И се подчерта. Така, може да използва всякакви работи. Така, някой друг чест срещан так, това е линка. Какво значи линк? Ами виждал се в моя сайт, че като цъкнеш менюто на блога и те откара на друга страница. За да направиш, това е линк. За да направиш такъв линк, трябва да напишеш А, нали, ето така, А, хрев, две кавички, затваряш отварящия таг и затваряш и самия таг. Ето това е един линк. Сега, обаче трябва да попълниш този линк. Какво значи това? Ето това, между отварящия и затварящия таг, това е текста, който ще се показва. А между, в кавичките е тук, в хрев, е пътя, до който искаш да води. Както ти казах преди малко с ония линк, където направихме горе. Примерно, какво направих? Искам да води до google.bg, нали, до http google.bg. След като натисна това А, ще ме заведе до google.bg. Така, на нас това не трябва сега. Просто е, че ето как става. И отново може да наредиш няколко свойства, ето така, примерно и да има и клас, и хрев, и стайл, или каквито други такива атрибути знаеш. Така, почти никога не са задължителни, просто само някои са задължителни. Примерно хрев е задължителен за А, иначе някъде да, като цъкнеш няма нищо да стане. Между другото, забравяйте да кажа, че класа може да имаш няколко класа, разделени с място. Примерно, може да сложиш един клас, който да ти слага червен текст, един клас, който да ти подранява текста в ляво и друг клас, който да ти, да ти прави, примерно, буквите удебелени. Или може да направиш всичко това в един клас, нали, ти си решаваш, понякога трябват отделни класове. Често ти трябва в един HTML документ или сайт, че трябва понякога някаква формичка, смисъл да приема форма за контакти, може би си чувал този израз, примерно да може да ти напиша имейл, трябва да се попълня примерно името, долу да ти напиша имейла и да ти напиша съобщението. Това нещо как се прави? Ами има специални тагове за това. Те се казват input тагове. Малко е смешно, но те се казват, пишеш input, нали, ето така, отваряш таг input, те са самозатварящи са тагове. И си го затваряш, цак, оп, цак, да, ето така. И това е достатъчно, за да ти изкара едно поленце за писане. Ето къде, мога да пиша. Да, обаче, прието е, когато пишеш някакво поле, нали, може да сложиш и още едно, ето. Виж колко са, едно, две, три. Ето така. Може да сложиш и бъра след тях, примерно. За да излезат на нов ред всяко. Ето, цак, цак. Виж, сега са едно под друго. Може да сложиш по още едно бъра. Ето, цак, цак, застана по-надолу. Ето, има повече място между тях. Така. Прието е всеки input да има име, значи name, това е друг таг и му кръщаваш по някакъв начин. И какво казва сега това? Абсолютно тебе не ти върши много голяма работа, както виждаш само и това е достатъчно за да се извикаш, че ти трябва текстово поленце. Да, обаче когато се праща тая форма, тя трябва да знае, абе, ай това поле, дето си ми написал този текст, аз трябва да знам как се казва този поле, за да мога да ти го извикам и да ти го покажа. Така. И текста, който се пише, ето тук, той също е атрибут. В смисъл ние можем предварително да зададем атрибут value, което ще има предварително написан текст. Сейфаш, и ето виж, се очакай сега. Виж, другите нямат, ама той има. Що? Защото съм задал, че искам като зареди страницата да има валута еди си кво. А когато потребителя попълва, дори бе да съм го задал ето тук, то автоматично му задава такъв value tag и си го попълва. И когато се прати тази форма тия поленца, то който ще чете формата, ще вземе, значи ще чете текста от value атрибута. И ще вземе името на импута, което е name. Така. На това също могат да се задават някакви стилове, могат да се задават, нали, ID-та и така нататък. Сега да видим някакъв друг таг, който се казва text area. Текст арията, ето как се пише, то е затварящ таг. Понеже тук видях как се пише value, за да има предварително зададен текст. Ето къде е. Чай да рефрешна из цяла страницата. Ето виж текст арията, ето това голямото програмче, което може да пишеш дълги текстове на много редове. А на това не може да пишеш на много редове, може само на един. Така, това нещо, за да му задам предварително някакъв готов текст, направо пиша между двата тага. Ето така. И ако рефрешна, ето виж има написан текст. Тук не можеш да зададеш value, в смисъл няма да е валиден. Ето, value, so, ако направите, няма, не става. На текст ред също трябва да зададеш име, нали, по дефолт, някакво име. И можеш да зададеш примерно rows, нали, редове, колко да има, примерно
51 реда и calls примерно 20-42 реда. И това ще направи за еди си колко голяма формата. Ето виж, бая голяма. Специално не формата ми, текст арията. Ако искаш, може и без тях. Така. Другото нещо, което трябва да имаш за една формичка, това е бутонче. Случай само да се такова на така. Трябва да имаш бутонче. Как го направя и бутонче? Ами има два начина. Да напишеш бутон, так, ето така, който е с отваряш и затваряш так, и посредата текста, само между двата тага, и ето виж как се показва бутонче. И ха, нали, може си го цъкаш. Да, обаче този бутон също трябва да има име. Трябва да му кажеш, абе, искам да се кажеш, гош, така. И това нещо ще работи. За, обаче трябва да кажеш, нали, какъв да е бутона. Смисъл, има два типа бутони. Такъв, който праща и такъв, който чисти формата. Ами, кажеш му type и примерно submit. Значи, type submit, значи то бутон ще прати формата. Цъкаме и ще я прати. В момента нищо няма да стане, ще кажа след малко защо. Има и друг, друг вид бутони, който се казва reset. Reset, ето къде. Който, акото рефрешна и цъкна, то би трябвало да изчисти текста. Обаче пак не става. Защо? Ми защото трябва да е във форма. Ето виж, един таг форм, който е отваряш-затваряш. Тия инпутове задължително трябва да са в такъв таг. Ето така, трябва да са вътре. Виждаш? Ето. А между другото, сега го бутнах с таб копчето. Така. И всяко такова вече, виж, цак, изчисти всичко. Само, обаче остави само това, дето предварително имаше стойност. Ето го къде. Ето. Сега ако цъкна submit, да направя ли submit, вече ще стане. Смисъл, цак, цак. И ето прати го, смисъл рефрешна. Ето добавя някакви допълнителни работи в URL-а, което сега не те засяга. Формата обаче, когато се прати, има два начина за пращане. Единият е през URL, ето го, както виждаш, тук да ти добавя някакви глупости. Другият е да е скрито пращане. Значи, ти трябва да го кажеш това, като напишеш метода. Значи, какъв метод искам да се праща? Ами или е post, или е get. Ето така. Може да кажеш и до кой файл искаш да праща. Ако искаш да пращаш до същия файл, нищо няма пишеш. Ако искаш да пращаш до друг файл, примерно, пишеш action и пишеш, примерно, gosho.php или някакъв друг файл там, който искаш. Ако го оставиш празно, все едно го няма. So, същата работа. Малко е трики тия форми, обаче ако ги понаправиш, ако се поиграеш малко с тях, няма нищо сложно. Забравих ти кажа, че на input също можеш да дадеш type и да му кажеш, абе, това може да е текстово поле, нали? Ама може и да е, ако направите, ето предварително зададеното си текстово поле. Обаче ако напиша радио бутон, виж какво става, виж, да се цъка. Ако му напиша checkbox, става е така отметка. Цък-цък, знаеш? Яко е. Може да го оставиш празно и то по дефолт ще си тексто. Има и друг тип input, който се казва select menu, който се затваряш-затваряш так и също може му сложиш примерно някакво ID или стил. Така. Разликата при това е, че виж тук можехме да пишем, нали, разни текстови при отварящия и затварящия, между отварящия и затварящия так. Ако тук го направя това нещо, ми не става, в смисъл няма, виж празно, това е селекта, ако случаеш, не знаеш. На селекта трябва да му кажеш допълнителния работ, в смисъл трябва да му кажеш, искам опция, option, ето къде. И сега от то option може сложиш текст вече. И то единия option е един ред, ето къде, виж, хоп, понеже единствения. Сега ще направим няколко, ето, и сега вече има няколко опции, виждаш, select menu, избери ми коя опция, ето, нали, доста логично е, отново трябва да има name, примерно, и може да му сложиш някакво ID или нещо такова, да. Това е за формите за сега, ако се сетя нещо друго, а може всъщност, ако напишеш input, да му сложиш и type submit, също, това е също е вариант, примерно. Submit и то директно ще го направи като бутон и ще използва value като ето това, следно с текста между таговете. Виждаш? Това е разликата. Така, може и по този начин да генерираш бутон, може и по този начин да генерираш бутон. Аз съм свикнал да пише бутон, тъй като я знам, тъй съм свикнал. Така, нещо, което наистина много ще ти трябва, това са таблици. Значи, как се прави една таблица? Ами, отваряш, затваряш tag table.
Бам. Ето къде. И ако напиша нещо между това, ето, това си един обикновен текст. Значи, една таблица, ако погледнеш, примерно, ако си бачкал с Microsoft Excel или някакви други фасни там, знаеш, че има клетки. И как да ги направи тия клетки? Ами първо, трябва да кажеш, че искаш да имаш един ред. Значи, за да кажа, че искам да имам един ред, трябва да отвори един таг вътре в таблицата. Като вътре в таблицата имам предвид между отварящия и затварящия таг. Значи, за да отворя един ред, трябва да имам TR. Какво значи това? Table row. Така. И в този ред, кой искам да имам? Ами искам да имам клетка. Клетката е отново таг, който се казва TD. Table, не знам що е D, ама не забравих как се кажеш името, обаче Table Cell са води. Клетка. И ако вече тук имам текст, нали? И тук имам текст, чай сега. Тук е TR текст, тук е тук е TD текст. Сега ще видиш коя е разликата. Дали, ето всъщност, чакай да му сложим бордер. Значи, това е другия атрибут, който всъщност е бордер. Ето виждаш, това е една клетка, а това е някакъв текст, де там седи. Ако го махнем и копираме това TD няколко пъти, ще видим, че имаме няколко клетки. И ако искам, това е на един ред, понеже в едно TR е на един ред. Ако искам да имам още един ред, под това, под него, слагам още един път. Разбираш ли? Това е един ред, това са няколко клетки вътре. Така, ако искам да имам по един ред, смисъл, ето цък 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 цък, сега малко грозно се копира, ето иска стане едно по друго. Така, смисъл, това е начинът за правене на таблици. Може си експериментираш с това. Понякога кодът ти може да стигне до 200, 300, 500 реда код. Затова е прието, когато имаш някакъв код, примерно имаш някакъв div, който ще ти представлява слайдера. Така. И тук имаш някакви текстове вътре, отделни такова, дивове вътре и става бе, 15 реда код. И нали, като цъкнеш на отварящия и затварящия так, то ти ги отсветява примерно или подчертава в моя случай. И знаеш кое къде свършва. Да, обаче, ако някой друг го отвори, примерно тук вместо да си написал ID slider, както трябва, защото така трябва да измисляш имената на ID-та и класовете, че да можеш да се разбира кое какво е. Нали, ти си писал някакви ASAD, или пък примерно си написал con, пък то всъщност е слайдър, или някакви такива глупости. И човек, който не ти знае писането, че е с тия глупостия човек, аз видя ти намеря сега този слайдър какъв е, що е, и ако няма Dreamweaver, нали, да посочи, ей те да направи, да му покаже на дизайна, ей виж, ей това си селектирал, нали, той няма как да го направи, как да разбере това нещо. Затова може да сложиш примерно един коментар. Как се слагат коментари? Коментар се слага ето така, с по-малко, удивителен и такова, и две чертички, това са тиренца, цък цък. И се затваря тага с две тиренца и по-голямо. Значи, къде се пише текста, ми ето тук. Ето така. И си кажеш сега това, примерно, това е слайдъра. Така. Копираш го това нещо, то може да е на няколко реда. Ето така. Може и да е на един ред. И примерно кажеш сега край на слайдъра. Край на слайдъра. Нещо такова. Сега това нещо няма да бъде показвам. Това нещо е само за програмиста, за да види. Ето, виж. ASAD, обаче няма, това е слайдъра, няма нищо. Ако видим изходния код на страницата, обаче, ще видим, че виж, тук пише, това е в зеленичко и не се изпълнява. Просто да знаеш, аха, е, виж това тук сега, това си прави някакви глупости тук, нали? И това си просто си оставил, нали, някакви да, маркирания, да знае кое къде е. Примерно, може да сложиш и ето, целият div в един коментар. Ето така. Хоп. Виж как е на няколко реда. И така няма да се изпълни. Ето. Ако рефрешна, става зелено и няма да се изпълни. Ето и опа. И в браузъра няма да има нищо. Няма да го покаже. Това е просто за ти да си го гледаш. Така. Друго нещо, което трябва да поговорим. Това е валидацията на HTML-а. Преди да напишеш такова HTML код, си помисли какъв HTML код искаш да пишеш, нали, по-нов или по-стар, защото по-новите, както ти казах, видя какво използват, смисъл, може да си пишеш на P, дерт няма. Обаче Internet Explorer ти казва, ми не знам. Какви са начините за да предотвратиш това нещо? Ами начините са с код, да провериш версията на браузъра, да кажеш, абе ти щом си с много стара версия или пък щом си с Internet Explorer, ми сори не става. Другия вариант е да кажеш,
Абе, ей то хедър, нали? И то фултър, това са блокови елементи. Видиш ли го, значи приеми го блоков елемент. Или пък приеми ги inline елементи, както span. Едно span или такова, или div. Ама то в такъв случай, нали, няма много смисъл да ги пишеш тия. Те. Другия вариант е да използваш JavaScript, който е друг език, нали, който пак е в. Пак работи с HTML и който ще ти замени, примерно, хедъра с такова, с div. Или пък примерно ще каже на Internet Explorer, абе, третирай го като един какъв елемент, или му предавай един какви стилове по подразбиране. Защото както видях, хедъра, примерно, не хедъра, ми хаш едно тага, има някакъв стил по подразбиране, с много голям размер или нещо такова, или пък B тага има някакъв стил по подразбиране, който е удебелен или някакви такива работи. Това са стиловите по подразбиране. Така, и нали, JavaScript ти казва, вече ще го направиш това нещо и той Internet Explorer разбира. Преди HTML-а трябва обаче да направим така един doctype. Ето, то ми го допълва. Doctype, може и с малки букви, значи отваряш tag, удивителна и казваш doctype HTML. Ето това нещо казва, абе, това тук искам да използваш HTML. В по-стари версии на HTML, ако искаш да таковаш да кажеш, абе искам да работя с HTML 4, тук трябваш да напишеш някакви други глупости, като като стрикт начин на писане. Списал стриктно, значи без грешки, без без грешки, стриктно придържане към синтаксиса. Traditional, значи може да има някакви изпуснати нещо, някакви такива грешици. И то знае как да ги третира. В смисъл, ако пишеш традиционно, примерно ако си изпуснал ей тук ей тази чертичка, защото някой път ще ти каже, абе нямаше ей тази чертичка. Ако е традиционно, с нея, че без нея си е тази, няма да е грешка. Сега, за какво са тия грешки и за какво ти трябва да се пазиш? Ами защото, когато ти някой пише ти даде да кодираш някой дизайн, нали, и ти казва, и ти кажеш, абе ще го направи сега за 2 часа, няма проблем. И почваш да блъскаш някакви тагове и такова и ти това нещо, примерно си го проверил по всички браузър, че е едно и също. Да, обаче той го отваря пред Internet Explorer и не става, да, ама някакви грешки там, пилка, нещо такова, вика, бе, тоя сайт има някакви грешки. И ти си казваш всяк, как те грешки. И затова, за да провериш дали има такива грешки, нали, дали си по точния стандарт, ти някак да знаеш, защото и дори и текстовият ти редактор някак да знае, защото той само ти ги отсетява, ама някак да знае дали си по стандарта. Има така наречения валидатор. Значи къде го намеря този валидатор? Отваряш Google и пишеш HTML валидатор. Ето го къде е. Първият резултат. И ето го тук има validator.ww.org или си какво. Или може да стеглиш някаква добавка, която нали да ти прави нещата. И сега има цъкаш ето на второто. Validate file input. Взимаш си файла и то ти казва абе имаш грешка на един кой ред, примерно това нещо вече не се използва или нещо такова. И в най-добрия случай ще ти покаже едно зеленичко и ще ти каже кода ти е перфектен. Ей това се иска, ей това нещо имаш ли го, може да си дигнеш малко цената, нали, защото примерно вземеш 100 лия за дизайн, ако е с перфектен HTML, може да туриш 170 лия примерно. Разбираш? Виж, тарикът лък. Така, сега малко функциики ти покажа на Sublime. Понеже Sublime е малко по-напреди от Notepad и по-як като цяло, има малко по-хубаво дописване. Примерно, аз пиша HTML, кодовата дума и виж, веднага да цъкна HTML, виж, написа ми тия работи, дето ти ги писа до сега на ръка. Виждаш? В Notepad това нещо го няма. Ако напишеш HTML, най-много ти допълни е такъв tag HTML, но тук ти дописва тия работи, виждаш? И ти само трябва да напишеш title, трябва да напишеш body. В Dreamweaver пък е тук горе има едно поленце, което ти пишеш си title и то директно ти го пише и тук. И пак също ти написам на това нещо. Затова е по-добре да използваш Dreamweaver. Аз понеже вече тия работи ги знам и Sublime също ми дописва тия работи, нали? Така цяло съм свикнал и аз тях, и аз без тях знам ги наизуст, мога да ги пиша. Това е нещо, което трябва да има във всеки един HTML документ. И без него, нали, няма да е семантично правилно. Ако сега си сейфвам файла и го кача, е тук в този валидатор и в рамките на няколко секунди ти казва такова, имаш инфо, че такова, че всичко ти е 6, нали, то и онуи, character encoding не е сложен, значи се използва и, Windows ADC, кое ADC, що и content type ти HTML, такова, текст HTML, нали, и разни други работи, и между title нямаш текст. И дай сега ще го оправим, значи
пишем тук някакъв текст, слагаме мета тага, мета charset равно на UTF 8, тиренци, оп, не сериаме, 8, така, и някакъв текст, примерно ще сложим P, асада, асада, така, сейфаме го това нещо, отваряме тук, и, значи, влачим файла да е тук, чекваш, и в момента ето виж копиш. Документ чек комплит, няма ерори или предупреждения. Това са някакви информации, които нали, то си ги показва. Ето това нещо трябва да излезе. Излезе ли ти, значи имаш перфектно написан HTML код. Ето така може си пробваш знанията.